На екранчето погледам, тъй ли? Снимай. Готово, вече работи. Да, снимай там. И записвай говора, тъй ли? Да, снимай там на гласата. Да, чакай да снимаме колата, да снимаме майстора, снимач. Чакай сега по-отдалече да видим. Да те хвана целия. Да. Ей, сега се целия. Кадър. От това разстояние всичко е екстра. Е да направя една панорама на летишния район. Да, има поривчета. Сега ще ги депнем и за приземяването. Това е самолет. Тестваме се. Я да чуем. Двигателя. Тестваме. Ориентирай го малко по-надясно. Завърти го. Сега тествам. Да, с 30 градуса задницата. Така, накланям така нагоре, така надолу, Малко на юг го ориентирай. така насам. Добър звук прави, какво? И готово. И сега ще направим едно пък. Без да отлепя. Така трябва тази посока да излети. Послушай, не, какво? Малко така. Виж, тая посока му задай. Освен да го излита, Да, сега тъмън падна ветреца. Няма да имаш проблеми с... така. Бижу. Само че аз не виждам нищо сега. Що така стана? върнем от центроп. Тъй ли? Виждам го.
Да ти кажа, слънцето ми пречи, не виждам в екрана, тъй ще върта едно към гьотер. Ей, сега е хубав вятър, можеш да го докараш да видиш как ще е за приземяването. Нещо прави тъй каламбичкване напред-назад. Ти ли го правиш? Не, он се прави. Нали? Това не е хубаво. Добре, захожда за приземяване. Ема трябва същата посока. Е така. Тази посока да го приземиш. Нека се схвати на степ. Да. Тъй надлъжно клатене. Не е стабилен. Ако това ти е подхода, значи трябва да го завъртиш там зад дърветата, на 15 метра зад тебе, да го насочиш към тебе, за да може и тук да стабилизира. Иначе тук, ако речеш да въртиш, много се клати на по-голям завой. Дай го по-към дърветата там. Да отиди, оттам го насочи за кацане. Тук много рязък завой правиш и... Не. Добре. Перфектно. Цял! Нищо в тази посока го приземяваш. Трябва под 90 градуса. И перката е слаб. Само едното колелце, дясното колелце нещо. За ремонт. Десния колесник. Нали? Чекай да идем. Отпред. Всичко е в тема. Един колесник ще се уреди. Мисля, че мотора закрити. Не, тук е. Да. Излязла е напред. Напред, виж колко зеева тук. Тук. Да. Това е блокче, излязла напред. Половин сантим. То седеше. Трябва да го притисне, да кажеш трак там да се Не, удари. ще влет на Долния край, да. Гумата, кой става? Гумата... Нищо и не. Една част я липса. Част от гумата ли? Да, покажи каква част горе-долу. Сива една. Сива? Ядай телефон, вече не можеш да стане. Колко голямо?